Състезанието, което организирахме ние, SP Kayaks и Воден хоризонт, е едно доста забавно и приятно събиране. Имаме идея до година да стане това състезание като лига, с няколко мероприятия през годината. Общо взето, правилата в състезанието са: лови се с 2 въдици на лодката, имаш право да имаш, лови се само на изкуствени примамки, спинингов риболов. Рибите, които се зачитат, са хищници: костур, бяла риба, сом, щука. Държиме, и това е една от посланието на нашето послание към хората: рибата, когато бъде улавена, да бъде връщана във водата. За да мислиме и за нашите деца. Трябва и те да ловят, не само ние да ловим. Риболова, който ние практикуваме с каяка, е едно прекрасно изживяване, емоция, спорт. Не е просто риболов и не е просто каякинг. Ние съчетаваме любимото ни хоби с физическо натоварване. Каяците, които предлагаме и които продаваме, са основно риболовни каяци. Те са предназначени за риболов. В тях има предвидени места за сонари, предвидени стойки за въдици. С много добри плавателни качества са лодките. Много лесни за обслужване. И най-важното, че риболова вече не е толкова стационарен, както при големите лодки. Не ти се налага цял ден само да седиш и да хвърляш. А тук може и да си гребеш. Когато не кълве рибата, може да се разходиш до другия край на язовира. Може да повозиш децата, може да повозиш съпругата си. Има едноместни, двуместни каяци.